Кто зна, ночь тъмна разяснит китаре духа? Кто ве, крагуля отгнати, киклюе сърце от зоре до мрака, от мрака до дни? Кто очи избрисат спомина негдания дни? Брезуб приходних одозец пред очи, празноти убежати, ки стание мори. Како? Бит хочеш поет, им ти претешко е упърсих носит, аль пакъл, аль небо? Стану се своя спомни, търпи, брез миру.